Здравейте! Днес ви представям моите коледни бисквитки и за направата им ще са ни нужни 500 грама брашно, захар 75 грама, мед 150 мл, вода 100 мл, олио 60 мл, един бак пулвер, канела, джинджифил и индийско орехче по една чайна лъжичка. Ето, сега виждате, започваме да смесваме всички съставки заедно. След това се оформя едно прекрасно тесто, което разстиламе с точилка и започваме с нашите коледни молдове да оформяме нашите бисквитки. Трябва да ви предупредя да внимавате, когато отделяте тестото от самите формички, защото доста лесно се къса и изисква малко повече търпение, но няма как, малко е пипкава работата. На 180 градуса печем за около 10 на минутки, като внимаваме да не ги препечем, за да не станат твърди. Аз направих и айсинг да ви покажа, че рецептата също е доста лесна, макар и да не обичам и да не използвам айсинга често. Трябва ни един белтък, малко лимонов сок и 250 грама пудра захар, като можем да добавим и сладкарска боя за цвят. Аз направих 3 вида цветове, но не използвах, честно казано, защото не ми се получи много добре, а и не обичам. Ето така ще видите и едно мое произведение. Благодаря ви, че гледахте и ще се радвам да оставите вашите отзиви и мнения.